Уважаеми гости, уважаеми членове и участници в тази изключително интересна научна конференция, за мен е чест и удоволствие да открия тая конференция, да ви приветствам. Първо искам да благодаря, че избрахте Стара Загора и Тракийския университет да бъде домакин на тази международна научна конференция, която е впечатляваща. За толкова кратко време, близо 50 оклада, над 90 участника, 15 университета, това наистина много ме радва като ректор. Много ме радва. Тракийския университет също беше поразен от пандемията, както всички в целия свят, и университет, и целия обществено икономически живот в света. И ние също преживяхме целия този процес и моя мандат мина основно до сега в пандемична обстановка. Аз искам да благодаря, че професор Даниел Вълчев е тук, защото преди 15 години, когато беше той министър, аз бях помощник ректор на университета и не знам защо, но двамата сме се движили, той каза, тук е много голо. Професор Вълчев, от този период сме засадили над 3000 феданки, които вече са дървета над 3 метра, но заедно с тях израсна и Тракийски университет. И ви уверявам, че Тракийския университет след пандемията излезе още по-силен, още по-мощен, с още по-голяма репутация. И на следващата конференция, ако ви пожелаете, участниците, аз подавам ръка да стане ежегодна конференция, защото не само пандемичните, но критичните ситуации в света не свършват. Виждате, че те се редуват една след друга. Ние трябва да бъдем готови. Но Тракийския университет може да бъде за пример как, влизайки в една ситуация в пандемичната обстановка, излиза много по-силен и мощен след пандемията. И ви предлагам това да стане ежегодно, ние да бъдем домакини, ще имате нашата подкрепа. Ако пожелаете, а само на 200 метра от тук, ние довършваме нашата база, която е учебен възстановителен център с 132 легло места, 250 човека ресторанска част, има над 8 зали, различни конферентни, учебни и така нататък, така че имате подадена ръка. Ако кажете да, аз също казвам да. Желая ви успех, да сте здрави. И бъдете сигурни, че това, което правим днес тук, ще има отзвук не само в България, но и в целия свят. Желая ви да бъдете здрави и успех на всички на конференцията. Благодаря ви.